Здравейте! Добре дошли в новото видео. Това видео, да ви кажа честно, го отлагам вече 3-4 дена и искам да го снимам и все го отлагам, защото все нещо друго си намирам да правя. Или се оправдавам с времето, или се оправдавам, че трябва да ходя нещо да пазарувам, да готвя, да чистя. И така, бях го подготвила вече, беше готово в началото на седмицата като идея, но чак днес седнах да го снимам. Днес, между другото, също е много мрачен ден. Един ден е слънчево, супер слънчево и горещо, един ден е супер мрачно. И да ви кажа честно, много ми се спи. Направих си още едно кафе и даже съм си сложила сламка. Това е Ice Americano. Знаете, че корейците обичат да си пиват студено кафе. Между другото, пият студено кафе, за да нямат бръчки. Това е една от причините и честно да ви кажа, май има ефект. И така, какво ще бъде видеото днес? Бих искала да ви разкажа какво си хапват корейците за закуска, обяд и вечеря. Доста често получавам такива въпроси. Сега нашето семейство е малко по-различно от истинските корейски навици. Но все пак бих искала да ви разкажа точно какво корейците обичат да хапват и каква е културата им, какви са навиците им за хранене. Храната в Корея всъщност е доста голям култ в живота на корейците. Знаете, че напоследък корейската храна става все по-популярна по света или по-скоро, според мен, стават популярни полуфабрикатните им храни, като рамен, топоги и такива храни, които могат да бъдат замразени и лесно да могат да бъдат изнесени от Корея. Всъщност, може би ще ви бъде интересно и какво точно ядат корейците през деня, защото то е ясно, че те не ядат само полуфабрикати. И днес ще си поговорим именно за това. Аз някак си никога не съм проявявала интерес към храната чак толкова много, нито пък съм се интересувала какво точно ядат в другите страни. Да, горе-долу знам, че на Балканите храната ни е сходна, знам, че пицата и пастата са популярни в Италия, знам, че в Испания се яде доста морска храна, знам, че дюнерът идва от Турция и че в Азия се яде ориз. Но корейците точно се интересуват страшно много от това каква храна или ястия се приготвят в различните държави, кои са популярни и дори понякога ходят на екскурзии не за да разглеждат забележителности, а за да опитват местната храна, което е супер интересно. Аз никога до престоя ми в Корея не бях се замислила за това. Може да ми напишете долу в коментарите дали и вие ходите на екскурзии само за да опитате местната храна. Ще ми бъде интересно дали по света има и други хора като корейците. На тях просто им е много интересно как изглеждат ястията в другите страни и какви са те на вкус. Също така им е интересно какво местните ядат точно през деня за закуска, обяд и вечеря, а не само храната по ресторантите. И също така много се радват, ако някой ги покани на гости и им сготви храната, която се яде в неговата страна. Това с храната се оказва доста интересно, защото реално различните храни и различните продукти могат да бъдат с различен вкус и вид, форма в различните държави. Например, пицата в Корея много силно се отличава по вкус от пиците в България. Предполагам, ще се различават и от пиците, направени в Италия. Също се сещам за кашкавала като продукт, колко силно се различава кашкавала в Корея и този в България и по вид, и по вкус. На мен в началото ми беше много странен тук вкуса, защото кашкавалите в България са малко по-солени, с малко по-силен наситен вкус, докато тук в началото ми се струваше, че вкуса на кашкавала е някакси блудкав. Също така в Корея кашкавалите са или в настърган вид. Когато кашкавала е в този настърган вид, те вътре смесват три вида кашкавал: моцарела, гуда и чедър. Този най-много ми харесва на вкус. Има също така от тези слайс
cheese slice, които са супер безвкусни някакси, но се използват когато правят хамбургери, например. Нашите кашкавали в България и Европа, знаете, че изглеждат по съвсем различен начин. Да, вече има и настъргани, има и пармезан, има и от тези, които са на тънки лентички, слайс чиз, но предимно от едно време кашкавала се прави на кръгли пити, които всъщност корейците оприличават на сиренцето от филмчето Том и Джери, където мишчицата си хапва това кръгло сиренце. Но в никакъв случай нали, не казват, че не е вкусно. Просто на тях също им е странна формата на кашкавала. Още нещо за кашкавала в Корея. Той има невероятната способност да се разтегля супер много. Не знам, в България някакси този кашкавал, който аз поне съм яла, не се тегли чак така, докато кашкавал в Корея в момента, в който се разтопи, той супер много се разтяга, ама супер много може да се разтегне. Това е още една такава съществена разлика в кашкавала като продукт в Корея и България. Но сега нека вече да започнем по същество темата, а именно какво обичат корейците да си хапват, кога си хапват, как си хапват. Започваме. И всъщност още една последна малка вметка. Разбира се, хората са различни, както са различни по света, така и корейците, самите корейци в Корея също са различни. Има хора, които не закусват, има хора, които не вечерят, има хора, които ядат повече сутрин, други ядат повече вечер или на обяд. Има хора, които са на диета и ядат съвсем различни храни. Разбира се, има и хора вегетарианци. Има всякакви изключения. Но днес аз ще говоря за средностатистическия кореец. Когато корейците те питат дали си ял, дали си закусвал, обядвал или вечерял, не казват ачин пап могосо, чомшин пап могосо, чоньок пап могосо. Те не го казват това, звучи просто странно като израз на корейски. Те просто казват ачин могосо, чомшин могосо, чоньок могосо. Точно пропускат думичката, която означава храна или урис, буквално. Пропускат тази думичка, но знаят, че става въпрос за храна. Така че не се изненадвайте, ако ви попитат просто ял ли си сутринта, ял ли си на обяд, ял ли си вечерта. На български всъщност не звучи чак толкова странно, може би ако се каже на английски звучи странно, не знам. Но да, просто се пропуска тази думичката за храна и се казва само сутрин ял ли си, вечер ял ли си, на обяд ял ли си. И така започваме с закуската. Закуската е много важна за корейците. Те не ядат само едно нещо за закуска. Не ядат както ние ядем палачинки, сандвич, пържени филийки, овесни ядки, сириал. Те рядко ядат такива неща за закуска. Корейците почти винаги ядат за закуска ориз. И разбира се, не могат да ядат само един ориз. Към ориза трябва да има и супа. За закуска могат да ядат няколко вида супа. Например, супа с водорасли, супа с кълнове, могат да ядат яйчна супа. Само една вметка да направя за супата с водорасли. Ако сте ученик или студент и имате много важен изпит или някакво важно изпитване, не е препоръчително да ви се сервира или да ядете супа с водорасли. Това го избягват. Също ако сте офис служител и ви предстои някаква важна среща или нещо важно за вас, което ще се случи през деня, също за закуска избягва да ядат тази супа с водорасли, защото водораслите са едни такива хлъзгави, едни такива... Сигурно сте виждали мокри водорасли. Те вярват, че примерно като ядат тази супа с тези хлъзгавите водорасли, евентуално това може да повлияе през деня за техния лош късмет и един вид те могат да се подхлъзнат. Така, това беше една малка вметка, че ако имат нещо важно през деня, те в никакъв случай сутрин не ядат тази супа с водорасли. Сигурно се чудите защо точно тези супи ядат. Тези супи са по-водни, казват се кук. И също така не са толкова солени в сравнение с другите им супи. Знаете, че сутрин е добре
стомаха да получи така нещо по-течно, топличко, не толкова солено. Затова именно, именно тези супи ползват за закуска. Също така могат да хапнат малко по-гъсти супи, наричат ги чиге. Например, кимчи чиге, денджан чиге, но тези две супи са малко по-солени, затова по-рядко ги ползват като закуска, вариант за закуска. И тъй като ориза плюс супата може да не са достатъчни, за да се наядат, те добавят и поне 2-3 панчана или така наречените странични ястия или гарнитури. Например, това могат да са зеленчуци, спанак, боб, кълнове или пък някакъв протеин. Месо, яйца, риба. Общо взето обичат закуската им да е здравословна и да се състои от ориз, супа и 2-3 панчана. Или гарнитури, както ние обичаме да казваме. Още от едно време закуската е била много важна за корейците и родителите задължително карат децата да закусват. Дори много често може да чуете от тях, че задължително трябва да закусвате, ако искате да сте здрав. Разбира се, има и хора, които не обичат да закусват. Аз също съм имала такива периоди, когато бях ученичка и не обичах да закусвам. Мъжът ми също не закусва. Той закусва само през уикендите, събота и неделя. Когато ходи на работа, не закусва. Не знам защо. Там просто обядват много рано и той не иска да закусва преди да тръгне на работа. Но знаете ли, това се получава когато вечерят е късно или си лягате късно и преди лягане нещо прикусвате. Но ако вечерят е рано, например 5-6 часа ви е последното ядене, първо това е здравословно и второ на сутринта със сигурност ще се събудите гладни. Аз откакто започнах да вечерям рано, започнах и да закусвам, защото сутрин като се събудя, наистина съм гладна. Сега някак си разбирам колко е важна закуската, защото тя ви дава енергия за през деня. И е много по-здравословно да закусвате обилно, отколкото да вечеряте обилно. Знам, че има хора, които през деня почти нищо не ядат и като се приберат вечер в къщи, ядат супер много. Това, че трябва здравословно и добре да се закусва, някак си е заложено в корейците още от едно време, когато хората са извършвали тежък труд. Сега, например, повечето хора работят в офиси, но едно време те са строяли тези огромни сгради и пътища или са работили по цял ден на полето и са извършвали труда с тялото си и енергията си. Затова и закуската е била много важна за тях. При тях просто е било, трябва да се нахраниш добре сутринта, за да имаш енергия да работиш през деня. Затова е останало още от едно време за жените, които се грижат за семейството, да приготвят здравословна и обилна закуска. И въпреки, че е изморително, доста домакини стават рано към 4-5 часа сутринта, за да приготвят храната. Особено ако мъжът им започва рано работа или пък имат ученици, студенти, нали, децата са им, особено когато са студенти, защото учениците в по-малка възраст, те започват по-късно училище. И не е необходимо да се готви още от 4 часа. Но, примерно, предполагам, студентите започват по-раничко, също офис служителите и домакините се грижат доста добре. Семейството, преди да тръгне на училище и на работа, добре да закуси. И тъй като в Корея образованието е доста важно, родителите искат децата им да се съсредоточат само върху това, да учат, а не да мислят сега какво ще ям или има ли какво да ям. И за това всъщност горе-долу е определено жените да се грижат за храната в къщи. Разбира се, че това е доста изморително и понякога досадно за майките, но ако те не го правят, те се считат за незаинтересовани, за негрижовни и дори понякога за лоши родители. Затова и повечето от тях полагат това усилие и старание винаги да има сготвено в къщи. И така горе-долу са си разпределили задълженията, децата се съсредоточават върху учението, мъжа върху работата, а жената осигурява храната и я приготвя. Също има храни, които корейците не ядат за закуска. Това са много мазни храни, много солени или много люти, тъй като може, примерно, да те заболи корем от тях. Така че със сигурност корейците не хапват за закуска самгьопсал или люти топоги. И така, нека вече да преминем към обяда. Обикновено корейците не обядват вкъщи, учениците обядват в училище, офис служителите или работниците обядват в столова на фирмата
или пък обядват заедно с колегите си в близките ресторанти. Майките и домакините също обичат да се срещат по това време и да обядват някъде навън заедно. Те обичат да се срещат на брънч, примерно. Ако влезете в ресторант или кафене в часовете между 10 и 12, ще видите, че те са пълни почти само с жени, защото жените, нали, домакините или майките, имат само тогава свободно време. Учениците пък получават в училище обедно меню, което на корейски се казва къпшик. Къпшик менюто, т.е. обедното меню за ученици, е доста добре планирано в Корея. Нутрициолог изготвя менюто за всяко училище, което е страхотно, защото тези хора контролират какви храни да включат в менюто, какви полезни елементи то да съдържа, какви витамини, какви минерали, колко то да бъде солено, сладко или люто, какви белтъчини, мазнини, въглехидрати то да съдържа. Избират полезни храни. Също така, те се съсредоточават и кое ястие е модерно сред учениците. Например, учениците обичат да си хапват топоги. Или пък напоследък, последните години, стана популярно едно ястие маратан. И те се стараят такива храни също да включват в менюто, така че на учениците да им бъде приятно да си хапнат нещо, което така наистина им харесва или им е хубаво да си хапват. Училището изготвя такова меню за целия месец, то се разпечатва и се раздава на учениците, така че те могат да знаят всеки ден какво меню им предстои да хапват. В началото на годината се отбелязват и децата, които имат някакви алергии към определени храни и вече за тях се изготвя отделно меню. Като цяло мисля, че корейците се грижат за здравето си още наистина от ранна детска възраст. Обедната почивка за работещите започва някъде към 12 или 12:30 и продължава 1 час, някъде до към 1:30-2. По принцип болниците, например, имат почивка винаги от 1 до 2. Болници, зъболекарски кабинети, офисите вече различно според това как са се договорили. И вече казах, че работниците на големи фирми и заводи обядват някъде в столова. В столовата на фирмата. Има пък други малки фирми и офиси, които служителите се събират и отиват някъде да хапнат заедно в близките ресторанчета. Понеже веднъж ми бяхте задали въпрос дали работещите си правят кутии за обяд, не знам дали все още има такива хора, които си приготвят кутии за обяд. Аз поне не познавам такива. Просто знам и съм чувала, че служителите хапват заедно. Това е и част от културата на корейците. Те винаги правят всичко заедно. Заедно чистят, заедно се хранят, заедно си тръгват от работа. Въобще, такава им е културата да правят нещата заедно. Затова и може би са много редки случаите, когато някой си приготвя кутия за обяд. Може би ако е на диета или не знам. Но аз лично не познавам такива хора. Повечето се хранят или в столовата на там, където работят, или в близки ресторанти. За обяд ядат това, което им се яде, стига да не отнема много дълго време приготвянето му, заради кратката обедна почивка. Но по принцип служителите, ако се хранят в близките ресторанти, се уговарят, примерно, какво им се яде в дадения ден. Понякога може да дадат супа, друг път може да дадат хамбургери, могат да дадат пица, могат да дадат, не знам, могат и топоги да дадат. Всичко каквото има наблизо и каквото им се хапва в деня. Има и ресторанти, които са доста често посещавани от офис служителите. Аз тук съм си ги записала, защото ми е малко трудно да ги произнеса. Например, Ханшик Бюпе е едното от местата. Също така Киса Шиптанг или Бекбан Чип. Това са видовете ресторанти, които те често посещават. Там се приготвя домашна храна. Корейците знаете, че обичат да си хапват домашно приготвена храна. Такива ресторанти, например, както ние в България имахме едно време, Механи с традиционна българска кухня. Жалко, че вече в Бургас някак си почти няма такива Механи. Повечето ресторанти са такива с полуфабрикати. Например, Хепи е един от ресторантите, където ти приготвят единствено полуфабрикати. Както и да е. Но корейците обичат тези три вида ресторанти, защото там
Обстановката е все едно отиваш при баба си и тя ти е сготвила. Дори леличката може да ти каже, хайде, ела, ела, седни тук, сега ще ти разчистя, какво искаш да ядеш. Много така топла атмосфера, натурална. Тези ресторанти не са някакви помпозни, красиви, не са и от, примерно може да ви се стори, че и не е много чисто, хигиенично. Обаче ви уверявам, че храната е доста вкусна в такива ресторанти. И също така, като цена е и доста по-евтина. За вечерята някакси не може да се каже чак кой знае какво. Вече според човека има хора, които са на диета и не вечерят. Има и други, които пък са били стресирани през деня и обичат към вечерята да пинат, да отидат и да пинат. Понякога се събират с приятели или пък офис служителите и отиват на ресторант да вечерят заедно. Но за вечеря сякаш корейците ядат най-много, тъй като в края на деня вече се отпускат и започват да ядат всичко. И месо, и супи, и ориз, и люто, и алкохол, и всичко. Както казах, след работа те обичат да се срещат с приятели или пък се събират офис служителите и излизат някъде да хапнат заедно. И тогава имам чувство, че ядат страшно много, защото прескачат от заведение в заведение и ядат. Ядене след ядене. Това, което не ядат за вечеря, може да е хляб или някакви сандвичи. Най-много обичат вечер да ядат месо, коги, всякакъв вид коги. Могат да ядат и морски неща, копчанг, могат да ядат също пица или паста, но ядат докато не приядат. Имат и един бонус в храненето, който се казва яшик. Това е късният снек или яденето преди лягане. Общо заето яденето след 9 часа на корейски се казва яшик. Корейците имат една апликация за доставки, която се казва Pedal. И там има графа, която се казва яшик. Тоест, храна, която може да си поръчате посред нощ. По принцип в Корея може да си поръчвате всякаква храна по всяко време на деня или на нощта, но в тази графа яшик съм забелязала, че има доста люти храни. Корейците обичат късно вечер да хапват люто и така да премахнат стреса. Или пък също така, ако си пиват бира или соджо, също обичат да прикусват с нещо люто. Много обичат панирано пиле, то може да е люто, в сос, в лют сос. Много обичат копчанг или такпал, това са такива пилешки люти крачета. Копчанг, точно не знам какво е, не мога да го обясня. Мисля, че са някакви чревца, шкембе, нещо такова. А вие хапвате ли преди лягане? Може да ми напишете долу в коментарите и какво обичате да си хапвате преди лягане. Това е много вреден навик, но знам, че има такива хора. И така, това ще бъде за днес. Мисля да приключа това видео. Надявам се, че сте научили нещо ново за Корея и че ви е било интересно. Може да ми напишете вашето мнение долу в коментарите. За сега ви казвам чао! Хубав ден, хубав уикенд и ще се видим отново съвсем скоро. Чао от мен!